Българска федерация по ръгби, на която ще ви дадем малко повече детайли за подновяването и разширяването на партньорството между двете организации. Да ви представя гостите днес. Господин Атанас Зафиров, който е президент на Българската федерация по ръгби, госпожа Десислава Колева Иванова, която е главен маркетинг директор на Уинбет, и господин Павел Велков, технически директор на федерацията. И веднага ще дам думата на господин Зафиров. Здравей, уважаеми представители на медиите, уважаеми колеги, уважаеми гости. За мен е чест и предизвикателство да бъда начало на федерацията, която администрира, обезпечава и развива най-бързо развиващия се колективен спорт в момента в България. И ако днес, благодарение на националните ни отбори, този спорт влезе в фокуса на общественото и медийното внимание, то нека не забравяме, че в България има организирано ръгби вече почти 70 години. И днешните успехи стъпват на една традиция, която е развивана и надграждана с усилията на много хора. И аз използвам случая, за да благодаря на всички тези състезатели, треньори, администратори и, разбира се, на нашата вярна публика, без която нямаше да сме тук днес. А тук сме, за да ви кажем, че днес българското ръгби има основателни поводи за гордост. За последните няколко години нашите национални отбори постигнаха значителни успехи. И аз ще ги спомена съвсем накратко. Първо, може би, трябваше да кажа, че Българска федерация ръгби, освен администрирането на вътрешното първенство във всички възрастови групи и турнирите, които се провеждат, обезпечава и отговаря за международния спортен календар на 6 национални отбора. В ръгби 7, олимпийската дисциплина, имаме 3 национални отбора, мъже, жени и младежи, които играят в дивизия трофи, или ако трябва да го онагледя, това е топ 20 на Европа. В плажното ръгби, една сравнително нова дисциплина, в която България влезе много устремно и активно, сме 6-ти в Европа при жените и 7-ми в Европа при мъжете. В ръгби 15 младежи успешно участваме в крос-бордър срещи и нашите усилия са насочени към укрепването на отбора, който е един резервуар на кадри за мъжкия национален отбор ръгби 15. Ръгби 15 мъже от тази година участва в една много висока вече конференция. Това е конференция 1 юг на ръгби Европа, където до момента, след изиграни 2 срещи и 2 победи над много силни съперници, Малта и Израел, заемаме първото място, като само за няколко години отбелязахме скок с 38 места в световната ранглиста, което ни позволява в момента да сме в първите 60 в света и по-точно на 59-то място, което е един изключителен успех, тъй като след нас в световната класация са държави с значително по-големи възможности и като състезатели, и като бюджети. 13 поредни победи реализира мъжкият национален отбор по ръгби 15. Аз искам специално да благодаря на състезателите, на тренерския екип, начало с господин Румен Бълмис, на всички хора от федерацията, които положиха усилия да това да се случи, и разбира се на публиката, която ни подкрепеше във всичките тези матчове, и разбира се на нашите спонсори, благодарение на които успяхме да организираме и да обезпечим тези участия. Затова ще се спра малко по-късно. Какви са нашите амбиции? В олимпийските дисциплини сме заложили утвърждаване на нашите отбори в тези дивизии и стабилно класиране. Тази година предстои много наситен спортен календар и ще се постараем наистина да отборите да бъдат добре обезпечени с подходящата екипировка, с лагери, което да гарантира подготвителни лагери, участие, най-добрите състезатели
отново ще ползваме, включително и тези, които играят в чужбина, за да можем да се представим с едно добро класиране. В плажното ръгби, освен задържане на тези позиции над граждане, може би тук е място, аз за първи път го обявявам публично, да кажа, че ние имаме ниво на амбиция България да се превърне в един от европейските центрове за развитие на плажното ръгби, каквито условия безспорно има. Ние провеждаме много успешни турнири летни в Бургас, в Слънчев бряг, и те могат да бъдат основа наистина за едно такова надграждане и участие в международен спортен календар, който наистина да ни превърне в един център на тази изключително, изключително атрактивна разновидност на играта ръгби. В ръгби 15, мъжкият национален отбор, нашата амбиция е тази година да по възможност да задържим лидерската позиция в групата, което би ни позволило класиране в по-горна дивизия, където в горната дивизия, където на практика играе елита на европейското ръгби, но едно такова класиране е свързано освен с добро представяне, но и с много сериозно финансово обезпечаване и планиране. Затова това е процес, който в момента ние внимателно анализираме в федерацията и съобразно реалните възможности, разбира се, ще подхождаме прагматично, но целта ни, разбира се, са победи и призово класиране в тая дивизия. В момента, казах, отборът тръгна много добре. 2 мача, 2 победи, изключително силни съперници, много по-високо от нас поставени в световната ранглиста, което ни донесе и съответната класация. Тук, между другото, сега ще изненадам даже и моя екип, заявявайки още една амбиция. Много ми се иска да направим и национален отбор по жени, ръгби 15. Това е една ниша, в която все още ние не присъстваме, но така, гледайки резултатите на нашите жени в ръгби 7, мисля, че наистина можем да си поставим една такава цел. Още повече, че и все повече клубове започват да развиват и женското ръгби, което е нещо много обещаващо и лично така за мен е една кауза, която ще опитам да постигна. Сега, как да постигнем всичко това? Няколко думи за финансовата ситуация в нашия спорт. Първо, ние имаме 3 канала на финансиране. Единият е държавната субсидия, която получаваме от Министерството на младежта и спорта. Другият е на базата на нашите отношения с Европейската федерация и с Световния ръгби борд, средствата, които получаваме всяка година от тях за развитие на ръгби спорта и които са една константа, нито повече, нито по-малко. И третия канал, безспорно, това са нашите спонсори, организациите и компаниите, които подпомагат българския спорт и в частно спорта ръгби. Само за илюстрация на финансовата ситуация, аз ще кажа, че средствата, които получаваме от държавата, да си го представите, няма да влизам в конкретика, не мисля, че това е смисъл на днешната пресконференция, но като така илюстративно, средствата, които получаваме от държавата, на практика стигат за изиграването на един матч, за едно гостуване на мъжкия национален отбор. Това говоря средствата, които получаваме за една година. И то тази година. Тази година получихме финансиране в размер, който ни позволи националния отбор да изиграе 2 мача. Мъжкият национален отбор по ръгби 15, въобще не говоря, нали, за другите спортове. До миналата година нямахме финансиране за мъжките отбори, имахме само за юношеско и младежко. И средствата, които получавахме до миналата година, стигаха за, образно да го кажа, за половин гостуване на националния отбор по ръгби 15. За половин гостуване. Това получаваме от държавата. Средствата, които получаваме от нашите партньори от ръгби Европа и борда на ръгби свят, стигат, може би, да допълним тази половинка
която не стига за юношеския национален отбор, и да изиграем примерно един домакински матч. Долу-горе такава е ситуацията. Всичко останало като финансиране, то съвсем не е малко, уверявам ви, защото ние имаме много наситени вътрешен календар. Сами разбирате, за да поддържаме това ниво на националните отбори, трябва да поддържаме и стабилно вътрешно първенство в различните възрастови групи. От известно време акцентираме в развитието и на детското ръгби. Всичко останало ние се опитваме да набавяме от членовете на управителния съвет и компании и организации, които подпомагат българския спорт. И тук е мястото вече да кажа, че за нас партньорството с Уинбет е от изключителна важност. Тук е мястото да им благодаря, че благодаря тяхната подкрепа миналата година ние успяхме да реализираме в цялост нашия спортен календар и вече е време за надграждане. Аз бих определил нашето партньорство с Уинбет като изключително важно и даже стратегическо, защото факта, че една такава компания с такива мащаби застава зад Българска федерация ръгби, показва, че и ще даде знак ясен и на останалите компании, които са ангажирани с развитието на спорта, че в българското ръгби се струва да се инвестират средства. Аз мисля, че днешната ни изява, така и подкрепата, която договорихме, ще ни позволи значително това наше ниво на амбиция, което демонстрираме пред вас. А ние от своя страна ще предоставим на Уинбет статута на генерален спонсор на Българската федерация по ръгби. Мисля да спра до тук, но само ще ми позволите едно лично отклонение от формата. Много е важно да получиш подадена ръка в подходящия момент. Аз съм сигурен, че благодарение на нашите успехи сега интересът към нашия спорт ще бъде значително по-голям и засилен, но Уинбет застанаха зад нас в време, когато почти не се говореше за ръгби спорта или той беше много малко, много малко популярен. Затова подадената на време ръка е два пъти ръка. Сега по същия начин те откликнаха на нашата молба за съдействие, защото ние определено изпитвахме сериозни финансови трудности в последните месеци поради наситения спортен календар и, пак казвам, поради високото ниво на амбиция, което заложихме, и успехите, които постигаме и които, честно казано, когато аз преди 7-8 години застанах начало на федерацията, която беше с огромни задължения, с отнет лиценз, с отказ от Българския олимпийски комитет да бъдем приети поради редица, включително и имиджови проблеми. Никой дори не си е и представял тогава, че е възможно да стигнем до тук. Това, разбира се, не е моя заслуга. Това е заслуга на хората, които стоят до мен и нашите състезатели, нашите, как казвам, треньори, вярната ни публика, моя екип в федерацията, в частност и господин Велков и преди всичко, за което аз наистина искрено им благодаря. Благодаря ви. Ако има някакви въпроси, съм готов да отговоря. Благодаря, господин Зафиров. Давам думата на госпожа Висяла Коледа Иванова, главен маркетинг директор на Уинбет. Благодаря много. Благодаря, че сте тук, че обръщате внимание на ръгбито в България. От името на Уинбет искам да благодаря на федерацията, че ни приеха в семейството си. Факт е, че това не е първи договор за нас, но решихме да обявим партньорството си с оглед на наистина грандиозните успехи, които те постигат в последно време. Искрено се надявам, че ще предизвикат още по-голям медиен интерес, което със сигурност ще доведе до значително повече желаещи, както казахте, и подрастващи да се включат в този невероятен спорт. Както знаете, Уинбет така има доста дейно участие в голяма част от спортовете. Ръгбито беше, стана част от нашето семейство. Ние сме изключително доволни, че работим заедно. Много лесно се работи с този спорт. Явно хората са изключително дисциплинирани тук.
Последния матч, който наблюдавахме всъщност, така със сигурност затвърди позицията ни, че ще стоим твърдо зад федерацията и със сигурност вярваме в посоката, в която те са тръгнали. Пожелаваме им грандиозни успехи на европейско ниво и силно се надяваме, че тук на българска почва ще се развиват нещата по възможно най-добрия начин. Ще увеличавате хората, които участват в този прекрасен спорт. Ще имате значително повече успехи и много повече отразяване от медиите, което естествено върви ръка за ръка. Сигурна съм в успехите ви. Уинбет стои зад вас и ви пожелава успех и само напред и нагоре. Благодаря, господин Ваков. Само малко да наруша протокола. Пропуснах да кажа нещо, но то е изключително важно. Искам да кажа чрез вас и на българското общество, че в България ръгби е аматьорски спорт. И в Българска федерация ръгби и в цялостната структура на българското ръгби всички са доброволци. От състезателите, които ще видите след малко, през треньорите, през цялата администрация на федерацията до президента. Така че всичко това, което правим, всичко, което полагаме като усилия, е за развитието на този спорт и за славата на България. Между другото, това е един от малкото, сигурно не знам дали има и други спортове, където децата, които се включват в тренировките, в спортните клубове, не плащат и никакви такси. Така че тя такава е философията на ръгби спорта. Той дълги години в световен мащаб беше аматьорски спорт, но като всяко нещо, което се развива, за съжаление, финансите навлязаха брутално вече в света на спорта, в това число и в нашия. И ние вече не можем да се справяме само с ентусиазъм, само с усилия и само с труд. И това прави още по-ценно наистина събитията като днешното и партньорството. И благодаря на Уинбет за добрите думи. Аз ще отворя една скоба. От финансова гледна точка може да е спорта да не е професионален, но със сигурност работят истински професионалисти. Така че се надявам, че ще се развият по различен начин нещата. Благодаря и аз. Благодаря, че сте тук. Президент на федерацията беше достатъчно обстоен относно представянето работата на федерацията. Това, което аз бих искал да засегна, е първо, че ни предстои една доста натоварена 2023 година. Наистина успехите през тази година бяха достатъчно във всички варианти на играта. Да, публичността, която получиха последните успехи, наистина е чудесна и благодарение на това се надявам въздействието върху българското общество да е такова, че все повече желаещи да се включат в подрастващи най-вече, да се включат в нашия спорт. Ако искате, вярвайте, но в дните след тези две срещи, май месец и сега, доста хора се обаждат, търсят контакти за приобщаване към нашата ръгби общност. И извън националните отбори, ако мога да кажа, може би това е най-важното, което бихме искали да постигнем като федерация. Да привлечем максимален брой млади хора, които да се включат в клубовете. Не говоря само за София. България има достатъчно ръгби центрове. Това са, както казах, София. Вече имаме клуб в първия клуб и в Пловдив, Добрич. Традиционните центрове Варна, Бургас, Берковица, Перник и Габрово. Това са центрове, които могат да обхванат голям брой млади хора, желаещи да се включат в нашия спорт. И освен това, за което говорих преждеговорищите, искам да кажа, заповядайте, тези клубове ви очакват, тези центрове са отворени за вас, да се приобщите към нашето ръгби семейство. Практикуването на нашия спорт е незабравимо. Малко хора влезнали в него, след това са го напуснали. Благодаря. Благодаря и аз. Сега имам удоволствието да ви представя Майя Илиева, която е играещ треньор на женския национален отбор по ръгби, и Цветостин Цветков, който е играч от националния отбор и състрено и треньор на младежите от 18 години. Те представят новите екипи на българския национален отбор по футбол вече
както по ръгби. Ръгби, извинявайте, с емблемата на Уинбет и тях. Ще ви забавя само момент. Само като фон, още нещо да ви кажа. Ако до така преди, може би 7-8 години в спорта и в националните отбори участваха играчи, които са започнали в някакъв друг спорт и са минали през различни силови спортове или атлетически, сега вече почти има едно поколение вече, което даже и в националния отбор това са хора, които са играли само ръгби и са започнали своята спортна кариера в ръгби спорта, което показва, че спорта наистина се развива и вече изгражда цяло поколение такова, което започва да се застъпва тези поколения, което е много, много радващо за нас. И тъй като вероятно се ориентираме към края на нашето представяне, ще ми позволите да ознаменуваме тази наша среща, като увеличиме броя на занимаващите с ръгби. Така че, Деси Колева да е един нов участник в номер 18. Много благодаря. Благодаря, Деси. И кога да чакаме на тренировка? Заповядва още това днес. В понеделник. Днес, направо в националния отбор. Много благодаря за всичко. Желаем ви успех. Въпроси? Ако имате някакви? Всичко е ясно. Благодаря ви за това, че бяхте с нас. Това беше всичко за тази прес-конференция.